Здравейте, драги мили хора от YouTube и VBOX. Аз съм Ники 1, 2, 3 и от отдавна не съм качвал видео, но искам да ви покажа моето творчество, на креатив. Много съм го играл на Survival, защото едно нещо не го бях разбрал и сега да го поправим. Съжалявам, че много не съм такова. Аре, това е новата Майнкрафт и можете да си направите същото. Много яко. Ето, оцеляване, влизам. Но някои неща, тъй като гледам, май не са направени. Тъй, че... Искам да възрадвам, защото не съм качвал много от отдавна. След малко да вляза. Не. Е така. Какво е това? Добре, сега се връщам. Върнах се, светът беше се бъгнал нещо. Да, сега сме тук. Ауч. Ако ме подпали, майка ми стената потънде. И този свят аз си го измислих и ние си го направих. И да, това всичко, което съм направил. Не, само това и другото, къде ще видите. Ето и същото, вижте, много яко, нали? И това е като едно телепортираща базичка. И да, и сега се връщам. Връщам се и пак бях дигнал сървъра, защото тук имаше анонс. И този бутон. Бам! И се връщам. Ай, майко, защо дойдо? Плиз да нога. Да не се телепортира така. Я, чак го заклеща, защото. Ева, Опа! Чакай, той има той го натиска само за мен. Мерси. И искам да ви покажа
това не е мод, можете да си го направите. Зависи да знаете. Аз просто го записах на четърска. Мога да го направя на някой, ако ме повикам. И аз бях Ники 1, 2, 3 и ще се видите в канала ми. Чао!